Започваме с премерването на продуктите. Това, където ще ни трябва 75 грама мед, захар. Готвим до момента, в който не виждаме захар, а виждаме само сироп. Ето това ни е желания ефект. Всичкото е вече хомогенно. И сега е момента, в който трябва да сложим. Имайте на предвид, че съм си приготвил веднага до мене тавичка, в която е огнеупорна, в която да си изсипа веднага всъщност карамела, който ще стане. Вече кипи и мога да го оставя. Имайте на предвид, че ако прекалите повече с готвенето и стане карамел, може да го изгорите много бързо. Сега в момента на содата. Содата влиза наведнъж и почваме да бъркаме. То ще стане пяна и готвиме, докато не виждаме, че почне да се карамелизира долу. Бъркаме. Ще видите, че почне да става златисто на дъното. Ето го, почне да става златисто. Още малко ще го държа. Искам го малко по-тъмно. Вече ми е добре. И го изсипвам. Оставяме го така, да се охлади. След като вече е охладено и стабилно, ще може да го използваме. Ще го видим готово. Ето го изтинал варианта. Ето какво представлявам.